Този сезон в шоуто участват и победители от други формати. Например, солиста на Хил Крипс спечели Тристаен от BTV. А сега ще видим и Метин, който пък стана национално известен, когато спечели спортен автомобил от друго шоу на BTV. Казвам съм Метин Ени Мехмедов от град Бургас, на 30 години съм. Аз се спечелих танцове с мен първия формат, който беше. Това е минус, при положение, че като съм спечелил веднъж, едва ли втори път, но тук съм, за да покажа, нали, моето развитие и да покажа, нали, и хората, които са и гласували и за мен и преди, нали, и как съм се развил. Сега съм по-добър. Всички твърдят, че са по-добри, но това става ясно единствено на сцената. Някъде си ви познат. Аз не Нали знам. си идвал в нашото шоу преди една година? Точно така, да. А? Да. Верно ли? Да. И какво се случи тогава? Запалихме колата. Ами си ли спомняш шоуто на Слави? Ферарито. Чакай, ти говориш за извинявай, Да, забравих, нашето, че аз ти... не трябваше да кажа нашето предишното. Това Добре. аз говоря за нашето. Ужас, това го имам сега, продуцентът ще ми се кара тук. Добре, предишното шоу, в което съм работила. Успех ти пожелаваме. Никога не съм виждала Слави по-ядосан заради този човек, който трябваше да си тръгне с Ферарито, но нямаше как да го запали. Сега да видим дали Метин ще ядоса или ще зарадва журито и публиката. Здравей! Здравейте. Аз, така като те гледам, се сещам кой си, представи се. Казвам се Метин Ени Мехмедов и съм от град Бургас. Ако не се сещате, той спечели Ферарито на Слави. Така ли? Да. Да. Не знаех. Сега ще танцуваш ли? Да, сега съм още по-добър. Сега ще още по-добър. Да. Когато си готов, заповядай. Mission. Once he was programmed to destroy the future. Terminator. Батерии няма. И да го заредиш.
Ако аз имах Ферари, ще да ти го дам веднага. Изключително си добър. Много ми хареса и на мен, много е мислено, детайл е направен страшно и най-вече с чувство за вкус, което е рядкост. Рядкост. Аз съм много доволен, че ти се появи тук. Тогава не следих добре това шоу, което беше при Слави, но тук имаш много тежка конкуренция, да знаеш. И за мен ще е истинско удоволствие да ви гледам в сблъсък на финалите, така че от мен имаш едно голямо да. Мерси. От мен имаш да, категорично. Мерси. Няма случайности в живота, не случайно си спечелил "Танцувай с мен". Аз ти пожелавам да спечелиш и "България търси талант". От мене също имаш да, 3 пъти да, ще се видим на полуфиналите. Мерси, да се Любо, Хилда и Маги оцениха таланта на Метин и той продължава напред. А в такива случаи народът казва: който го може, го може. Абе, много е добър. И въобще не мисля, че ще му е лесно на Метин. Освен това, нали видя, той се е постарал в фонограмата, в звука, направил е неща с мисъл, нещо, което печели адмирации, овации от публиката. Разбира се, много добре. Виж как му реагираха, защото просто, освен че е добър, е и помислил. Да, така е. В следващия епизод стотици участници се събират отново заедно, за да чуят решението на журито. 169 таланти получиха да, но на полуфиналите местата са много по-малко. На журито няма да му е лесно. Радост, сълзи и силни емоции. Часът на истината в България търси талант. Само по BTV. Знам, че заедно можем.